Здравейте, дами и господа! Сега ще покажем нещо много специално. Чудите ли с какво? Може да е мод, може да е всичко. Правим втора част на моя мод. Вече имам версия 2.7 бета. Да. Добре, да покажем първите нови неща. Та-да-дам-па-дам. Вижте новите готини медали. И ти нещо стои в кошмарче ми до днес. Добре, да покажем новите маймунки. Аз ще изляза. Чай малко да имам запазена игра. О, да! А, това е за друго време. Да покажем нещо друго. Да, мисля, че видяхте колко се нинджи имаше. Което е добре. Идваме на сандбокса. Не, така. Да имам и забавните неща, защото имам доста да показвам. Сега е време да покажем какво ново научихме през тези дни. Вижте, ето тук има златна. Та-да! Пярк. За всяко усилване е златна маймунката. И скоро ще пише на нея. На подвънчета вече пише. Спонсор за кого? Добре, инженера изглежда така. То си валята. Да, то само шапките. Което го става да изглежда на пълна форма и не мисля да не го променям. Супер маймунката. О, тук що сетих нещо много важно. Правя съм нови апгрейди. Вижте, стрелата отива в планината Ръшмор да намери изгубената бананова кора. Да. Вижте, тада! И горе това е ти нещо. Вижте, пише Иво, кул, удивителен, тъжко означава готино. И сега, такива са стрелите. Цветни. И така е златна маймунка, не пише него и супер маймунка, която е още в работа. Защото става това. Гледате? Средочесто става маймунка. Оме, и тази маймунка се превърна и тази. Тази се превърна, ще е правда. Няма значение. И супер маймунката има. Вижте. Бял лазер. Та-да! Шарк! И това има планината Ръшмор също. Защо не? Снайпера мисля, че съм го показвал, да. Готино изглеждаш. Добре, сега е време за лодките да покажа, що. Вижте, златни такива неща. Имам те златно също. Само ти не е златно. Ще да кажа готино мисля, че става. Нинджата е синя. Както винаги. Уредието, да покажем всичките видовете уредия. Тарк, нормалното. Това, което изглежда така, това, което изглежда така. И нормалното мисля, че го видях, така че да покажем това. Добре, не мисля, че забравям. Бананата ферма също има няколко нови неща. Вижте бананите. Зевки. Да, бих казал, добре изглежда. Тъмната нинджа е тайно синя! Колко хора го знаеха! Може би аз, защото аз го направих. Че е честно. Добре, ето това също е така, сини стрелички, защо не? Добре, сега мисля да направим една красива, хубава игра. На бунчета да пе. Ако ще забляш нещо различно, е, че съм 57 ранг и имам 1000 пари. Ей, 1000 пари! Добре. Сега ще отидем някъде да виждам и балоните и всичко. Мисля да дойда. Еми тука. Пак на Impossible. Или пък да приемем предизвикателството. Защо не? Добре. Предизвикателство сложено на клока. Добре. За 5 яйца на Impossible да отидем. Добре. Готови ли сте, дечица? Да! Иска да направя някакъв скът на Спонж Боб ми моя. Добре. Слагаме на дадена имунка. Ей! Усилваме го на цветни стрели. Така. О, вижте колко агенти имам. Та-да! Та-да-да-да-да!
На големи работи. И събрах пари. Блонти Александър се начервени и са тъжни, поради няколко причини, защото ги набиха. Добре, имам още едно предизвикателство да използвам само неща, които аз съм усилил. Това съм нарисувал такива неща. Дали ви харесва предизвикателство, искате да направите и вие? Скоро ще може, понеже вече ще излезе мода, който чакате от доста време. Ето, предвиден го кача. Ще излезе скоро. Не така мисля. Може да не ми позволят мирафар да се тегля неща на тях, ама няма значение. Виж, какви готини си са направили. И да го направим ей така. Ще пише на него и за Никола. Така че, ако гледаш, здрасти! Селек. Още е, че да съм направил другите са много ферми, така че ще ползвам сам така. Взимам един инженер. Аз ще да съм направил тройни стрити. Так не се сети. Чабуш. О, вижте имам един живот. Всъщност, пишат Green Passable, ама не е чак толкова трудно. Ек са влезали нещо специално, докато игра, напишете. Двойни пари. Леко да го чувам. Направя ново състезание. Ново състезание. Всички, какво ли е? Опа, гледаш. Води ми гледаш тук. И къв, който гледа, не знам къв си. Състезанието е да предложиш някакви игри да игра. Защото абсолютно напоследък нямам никакви идеи да игра. Правя модус на маймунките други. Да. И пишат башни. Абе, едва ли ще харесва да пусна една камера да гледаш как се пишат башни. Да. Кой не би го гледал? Пишете в коментар. Бихте ли гледали как се пишат башните? Защото аз не бих. Всичко е толкова бързо. Понеже съм правил това, няма да го използвам. Понеже би не по-бързо. Ей, ти не го помислих. Спойлер, помисли го. Тярк. Слагаме лепило. Но трябва да сме бързи. Защото аз не позволявам червено. О, не! Червено. Трябва да бъдем 10 нещина. Ще го провалим челенджа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Фью! Не унищожихме целият челендж. Поне. Ще сложа пак водката, не е спокойно. Аз съм бъзикам. Добре, банановата фирма ще усиля малко, защото... ще ни дава пари само така. Добре. Ама за извинение на това ще направя нещо. Може да използва само 2 дахме луки. Да. Това изглежда приемливо. Но ще направя така. Друго ще стане. Или пък нали трябва на ревюбеш? Какво да ни е? И плюс, тук е нарисувано, така че не се брои. Пепе. Сложим една лодчица. Аз мога да правя само тази страна. Ще вземем една грабячка. Което грабване ще скопи тази череп. Слагаме няколко нинджички. Сега събираме пари за това. Скоро ще играя на Counter-Strike.
Ако следите състезанието, там което беше да познаете кой е на балоните, свърши. Победителят беше разбран, спечели наградата си. Отговорът беше Александър. Той беше на ритма. Но още никой не е направил на другото предизвикателство. Да ми напишете на какво да игра. Защото наистина не слушате идеите. Абсолютно всичко, което помислите. Един интересен факт да ви кажа. Те хора, които са направили PlayStation, са същите, дето са направили Nintendo Wii. Тъй, че просто факт, който искам да кажа. Те всъщност не са му направили текстурата, ама стрелите му са направени специални. Така че са брои. Дай ми така. Да забравих, че един мога да използвам. Чакай малко, ще може да ми нещо. Мисля, че на YouTube бях направил специални стрели. Покажи ще стрелите, да покажем на хората. Трябва на Бог да използвам, за да видим стрелите на къде стреля. Аде! Бонче, готви с мене. Изобщо да се забелязва. Аз съм правилно с кострици, тъй че съм брои. Защото аз не мога да не ползвам този гоблин, защото не е любимата. Да, мисля, че виждам. Херк! Не стреля и стрелира. Ще го правя така. Да правя повече туречета. Като казвам туречи, да съм играл на Portal доста време. И дори май не съм стигал до туречи. О да, напълно забравях за това. Ананас и бомби навсякъде. Те са навсякъде и те гледат докато спиш. Слушай го, значи че насите дървета те гледат докато спиш. Чета го в Википедията. Добре. Бъдете ме, за да съм направил нещо ново, не. Какво трябва да сложа, дето не съм го сложил сега? Бумеранга май направих нещо ново, да се бърка. Не, ето го! Съжалявам. Сега се сетих, ето не съм го правил. Има едно малко проблемче в болестта бе. Значи, че има маймунки. Дето, такива маймунки. Дето има други оръжия. Проблема е, че една маймунка така използвам за почти всички, само е нарисувано малко от другите части. Това е един голям проблем. Ти не върши само за тази, и тази. Другите всички, и тази. И тази понякога. И тази, не тази. Добре, май поизброих почти малко. Бе, става малко бавно, трябва да усилим силата на Макс. Аз съм как чинджа. Ще се го бърквам, трябва да направя точно. Честно казвам, имам много големи планове да направя абсолютно всички апгрейди да са с картинки мои. Хареса ли идеята или да остана с сегашните? Мисля, че си ще трябва да направя. Добре, мисля, какво друго да сложа? Мисля да е за този клип горе, ако ви е харесал, абонирайте се, пишете на какво да играе и чао-чао! И забравяйте